Поста хора. Ще играе Roblox. Сестра ми не иска. Всичко, което иска е майка. Ще играм Roblox. Ама сестра ми не иска хора. Ела. Ако не вярваш, защото не правя клип. Ето вижте, тук плава клип. Плава. Ето. Здрасти, хора. Плава. Здрасти, хора. Аз ще избирам. Хора, не искам да се показвам. Ето я хора. И затова, че аз избирам игра. Що се ти? Не знам. Хора, да знаете, само той избира най-тъпите игри. Най-тъпите. А сега ще видим. Знаете какво? Играта ще се казва FIFA. Хора, да знаете, ако пуска FIFA, излизам. не се казва Street. Брат ми много обича тази игра FIFA. Аз Но го остави на мира. Аз вече избрах. Ето я хора, 3. Ще играем Гранбам. Гранбам. Обръщам телефона. Окей. Влизай си. Влизай в мен. Надя да натискаш това. Ти това ли ме направи тук? Хора, нищо не знам в тази игра, затова хора само... Свалих шторите за това. Ма тази игра е така, аз много мразя така да ми е играта. Един момент. Да, така като правите, Много мразя така да ми е играта. изгубена кауза. Ама, знаеш какво? Избрах не е тая, Ага, точно излизай. в последния момент кай кой я спанде лан. Давай, давай. Излезнах, щях да ям, Добре, готова ли си да видиш играта? Да. А? Само да не пак тази FIFA. Не Free Fire. Тая. Тази ми е любимата игра. Ще играем ето тук, там горе и служете един лайк нагоре. Брат ми гледа страшен филм, както винаги. Дай по-бързо, ма. Така на 2 часа в Ние това знаем камера цигански, почва. но по принцип знаем и български. Пишете в коментарите, нали знаете да играе или сте играли. И служете Хайде, един влез, не палец говори. нагоре Никакви и палци. да започваме. Никакви палци няма. Започваме да играем. Ти ли ще кажеш на хората? Ти ли ще кажеш на хората да не ми слагат палци? Чакай ме, моля те! Чакам те тук. Чакай! Ако... Мазна.
Че още май не влезна. Влезнах, как ме влезна? Не, Гледай. не знам, че влезна. Ето те. Ето ме. Хора тази... Да пробвам дали съм тук, а не става. Ето, вижте, защото не става. Да, не става. Това е до 12. Час тръгвам. Чакай ме. Чакай. Чакай ме. Ама, обърка завоя. Видях една глава. Обърка завоя. Видях една глава, бе. Тамара, къде си? Как да забоя, виж? Умрях. Ево, косата ми. Да те закарам ли ето тук? Ти луда ли си? Ти обърка завоя. Как забоите взе? Обърка завоя просто. Сика. Хора, той се ми казва. Пак умрях. И аз умрях. Чакай ме. Ма ти не Презай, знам. ходи след мен сега. Да хора след тебе. Да видиш къде ще се закарам. Да видиш къде ще ме... Давай, аз знам пътя. Давай. Давай да. Какво? Да хода след тебе. Умрях! Умри ти заради мен. Нема. Тихо! Ето умрях. Майка ми гледа филм и вика на малката ми сестричка. Имам много сестричка хора. Много се радвам. И вика, защото само... Викам, защото... Вижте ме, хора, вижте ме! Хора, вижте ме! Вау. What the fuck? Елате ми, Дойдох и видях как се разцепи на парчета. Гледайте сега какво ще си взема. Но. Как танцува. Видях как танцува. Всичко свърши. Ти не ми сега. Откъде знаеш? Хора, Виж ме. 1005 часа Хора, вижте аз как танцувам. Ако искате. Заради те подмрях. Не се смей. Давай, аз се чакам с горе. Що е обратно това? Още малко бивам хора, но да ти стигат. Ето пак умрях. Поне за известно време. А дойда ли с теб или не? Не дей. Да много обичаш, хай да ми помагаш. Ето го хора. Ръцете ми много лъзгат. И при тебе съм си. Къде си? Ти къде си? Ето тук на големото. На голяма? Не. Аз съм на големото. Аз след малко ще играя Free Fire. Не, хора. Майко ти как се играе, бе. Мама му става. Едва отивам. Аз съм на най-голямата глава. Хидео Наката. Сценарист. Ще отива, ще ми деска. Юге. Ама не тук, ама. Айде, слизай да те видя. Слизай. Ти как правиш? Макачи се, ма. Та глава направи, бе. Макачи се, ма. Ела след мен идваш ли? Чакай ме. Убиха ме. Ето тук трябваше да влизаш. Убиха ме. Не, заради тебе. Сега отивам на същото място. Акаунта, скрин. Отивам на същото. Како си дойдох? Хора щяха да ме убиват. Видях
видяхте. Чакай ми. Аз съм вече на половиния път. Сега заради тебе да умира. Не. Аз те видях. Дай да натисна поне това. Right. Айде. Къде си? Тук. Идвам по тебе. От големите. Убиха ме. При голямото ли отиде? Не, нали гледах да стигна тук. Да, супер, мен ме убиха. Ма гледай аз къде съм пак. Гледай сега. Гледай. Ела ми. Къде? Много лесно. Се сипва нещо. Място. Тук има. Ама не дай да го. Гледай. Ама тук не. Yes. Мен Ами аз завърших играта. Гледай сега, че аз завърших играта. Пак умря. хора, сега ще гледам и аз да завърша. Аз свършвам ли играта? До тук е видеото. Гледай! Гледай! Не мога, че... За теб аз умря. Пак съм. И аз завърших играта. И я на видео. Браво. Хора, най-накрая и... Правя видеоклип. Не дай да викаш, брате моя. Ето, там е играта, гледай. До големия това. Айде да те видим тук. Не, хора, мен не страх. До кога с тебе, бе? Мама ти стара. Кая с нас ми любимо си. Ето те. Ето ме. Айде, аз тръгвам. От мен не е страх. От тук. Умря. Еми, аз завърших играта, И хора. аз завърших. Къде завърши? Ето. Я гледайте. Виж, и аз съм тук. Пак ли си там? Добре, що си там? Мина го. Как? Глей. И до тук беше видеото. Чао, хора от мене.